الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين इस वक्त दुनिया के हालात बड़ी तेजी से तबाही की तरफ बढ़ आमीन। और खास तौर पर शाम के हालात की वजह से ना सिर्फ शाम Сега बल्कि अरब में света състояние върви към напаст и най-вече на Сирия състояние. Не само в Сирия, даже арабския свят, който положение има, може света да страда много и ако със Сирия ще има външни сили, тогава не само арабския свят, даже и ще има и азиатските държави ще получат загуба и ще страдат. Арабски свят не иска да разбира и нето голямите сили искат да разберат, че това не е само война ще бъде на Сирия война, война ще бъде световна война. Затова ахмедиците, които вярват на слугата на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, обещания Месия, който е толкова изпълнявали заповеди и нещата на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, и само е дошъл, че да създаде братство в света и да създаде мир и да поднови исламска религия. Ние, ахмедиците, трябва много да молиме, защото сме свързани с обещания Месия, който е дошъл само да цари мир в света. При нас няма никакъв друг начин, освен молитва, че ние да използваме някакъв друг начин или средства да спасиме света. Ние може да предупреждаваме на голямите сили на света и това ние опитваме, че колкото възможно ние на светски учени хора и политици и голями сили, колкото е възможно, аз също предупреждавам и също обяснявам и това, който същото джамаат членове обширен начин са разпространили в света и лидерите и политиците с много силен начин показват, че точно вашите думи трябваше нуждаехме. Ние подкрепаме на вашите думи, но когато идва време, че да изпълняват, тогава тези голямите сили променят своето мнение и своето планове. Както съм казал, че това е като външния вид, като истинското оръжие за всяка една работа и да събереме блага на Аллах Таала. Това е само едно оръжие – молитвата. Затова ахмедиците в това състояние много трябва да молят и много трябва да поминават на Аллах, най-вече за човечеството и за народа на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям,
да бъде спасен от тази голяма загуба и Хазрат Муслим Мауд рази Аллах таала анху, втория халиф след обещания Месия, आज से 88 साल पहले तकरीबन 1925 में उस वक्त शाम के हालात पर जैसे Хазрат Муслим Мауд рази Аллах таала анху преди 88 години, 1925 година, इस्लाम से पहले той дале хутбето за Сирия и казале, че за Дамаск историята е много стара преди Ислам. Тази град било център на много религии или важността на Дамаск в Ислама също много дълго време. Това било главно седалище. И предишните старите религии има спомени в този град. 1925 година Хазрат Муслим Мауд рази Аллах таала анху, втория халиф след обещания Месия, както той обяснил за Сирия или за Дамаск, причината това било, че той дале хутбето, той дале обяснение, че друзи, които едно племе има, те са дигнали гласа, че те да бъдат свободни, да получават свобода, и другите мусулмани също са били с тях, които са били жители на планините, които са били жители на градовете. И тогава време власт имаше от Франция. И тогава също Хазрат Муслим Мауд обяснили, че властвале Францията. И също имаше муфтийството или някои ходжи също са били навластвали са. Но политика, който било, това на Франция. И муфтийството, лидери, които са били, те имаше решение, че те може да печатват някаква религиозна литература или книга. И ако муфтия някой нещо казваше, тогава генерал също не можеше да упреква на него. Хазрат Муслим Мауд рази Аллах таала анху обяснили, че джамате Ахмадия търсили от генерал разрешение, но муфтията и също било печатено и муфтията забранили. И когато сме казали на генерала, тогава той казали, че аз въобще не може да правам нищо. Това само право има на муфтийството. И така на Франция власт имало на Франция политика. Ако някой нещо срещу политика дига глас, тогава на него силен начин забраняваха. И срещу него, когато местните хора са дигнали глас за свобода, тогава власт на Франция много силно нападение, въздушно нападение имало и почти 58 часа са хвърлили бомби и на цял град и на неговите истории загради, които са били в история, те са унищожили. Това града било унищожено. Това защо са убити тези хора? Защото те са търсили от власт свобода. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам обещания Месия едно видение има, че Балае Дамаск. Хазрат Муслим Мауд казале, че тогава, който състояние било на Дамаск, нападение от въздушна армия, това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам видението изпълнено че всички загради, които са били свързани с история, това са всички те са били срутени и по-голямия напас и по-голямо унищожение не било в Дамаск преди никога. Това било от чуждите, както аз съм казала, че от Франция било това. Някои
видение няколко пъти избъдват. Това, което бедствия или напаст е било, това, което са унищожили град Дамаск, това в някой казал, че 2000 хора са били убити, почти часове са хвърлили бомби и горе-доле 8-7 хиляди души са били убити в тези часове. Но със съжаление това да казваме, че това бедствие или това загуба, който е включили са от чуждите, но една загуба е още, който от своите хора е било и почти от 2 години и 5 месец в Дамаск и в Сирия. Постоянно има цялата Сирия вече е обиколена. Много хора са убити. Някои казват, много хора са убити и милиони хора са, които са без домове и хиляди хора са убити. Нови къщи също са срутени, пазари също са срутени. Хвърлили са бомби върху аерогара, значи никъде няма защита, никой място не е защитено. Власт, армия убива на местните хора, и местните хора, публика убива на властните хора, алви, които са, те убиват на сунните и сунни убиват на алви. И това всички хора. Едно изречение, четат ла илаха илаллаху Мухаммад Расулулlah, че Аллах е един, подобен на него няма, всички една вяра има и всички и един на друг убиват. Това, който е опит или опитват за свобода, името на свобода, който са срещу власт. Голям брой има от тях сунни, които опитват да бъдат свободни, да получават пълна свобода от власт. Те вече да помагат на тях, вече влизат и терористи също различни групи и това, който от терористите ще получи загуба, това после ще разбира, че колко загуба са получили от терористите чрез атентатите, но със съжаление това, което е състояние, това е всеки ден грозно и опасно става и тези хора не разбират, че в името на свобода публика, обикновени хора, жители, да създадат името на свобода, власт убива на местните хора и местни карат с власт, че сега толкова са беззащитни, че вече чуждите сили влизат и да махат жестокост и да създадат мир и да получават своите ползи в своята файда. И вече всичките сили полагат, че да влизат в тях, но те не разбират това, че това опити, техните опити ще унищожават и света също, и мир на света също, на власт на Сирия също има голями сили. И така също на този район, който помагат на власт на Сирия, с тях също има голями сили. И така също тези, които групи са срещу власт, с тях също има голями сили. Даже повече голями сили има с тях. В това състояние, както аз съм казал, много голями резултати, опасни резултати ще идват, но със съжаление мусулманските държави, които вярват, които казват, че ние вярваме на това учение, което Аллах Тала е казал, че това е съвършена религия, това е съвършено учение.
те казват, че ние сме свързани с този народ, който Аллах Таала е казали, че е избран народ. И какво добро избрани хора, какво добро дело вършат. Нето има нещо обичта, нето изпълняват на учението. Ако срама има, това е изчезнало от тях. И търсят помощ от чуждите хора срещу да убиват своето братия, своя религия. И с това състояние, Коран учение какво казва? Когато има това състояние, когато двете групи, двете джамати воюват и карат, тогава Аллах е казале, बस अगर इनमें से एक दूसरे के खिलाफ सरकशी करे तो जो जाति कर रही है उससे लड़ो. Че ако от вярващите хора някой да карат, тогава между тях някой трета да влиза и да угоди на тях и срещу един на друг, ако воюват и който е виновен с него да воювате, че докато воювате, че той да връща към учението на Аллах Таала, към вярата, тогава, когато той да върне, бъдете между тях справедливи и наистина Аллах обича на справедливите. Аллах Таала е казале, че с справедливостта да угодите на тях и нивото на справедливостта, Аллах Таала нивото е слагале толкова високо, че Аллах Таала е казале наврежда на някой ако някой народ е вашите врагове, тогава пак вие да бъдете справедливи. И ако двама групи да карат, тогава Аллах Таала ви даде заповед, бъдете справедливи и да бъдете с враговете справедливи. И друго място Аллах Таала е казале, че това е близо до таква. И един мусулман, Аллах Таала е дале този заповед многократно, че търсите таква, че да се боите от Аллах Таала. Най-срамното това е, че израилски лидер, президент, това съвет е дале, който от мусулмански хора трябва да идва този съвет на голямите сили, че ако да вярваме, че мусулмански хора не са вярвали, лидерите не са сетили. И когато израилски президент е дале това съвет, тогава мусулмански консул да казва, че ние в нашия район, каквото раздор има, ние сами ще грижиме. И най-вече в този място, където нашите братия са. Ние вярваме на един Аллах, ние вярваме на един пророк, ние вярваме на една книга. И ние между нас сами ще разбереме. И в света и ние знаеме, че това книга ни напъства. Ако имаме някакъв раздор или някакво недоразумение, ако има в една държава две групи или народа и власт има почнало е някаква война или недоразумение или някакъв раздор, тогава ние на нашия чрез свършено учение ние сами ще поправяме между нас. И ако една група е жестока или прекалиле, тогава това, ако искаме помощта на някой чужд, тогава технически помощ или оръжие, тогава може да вземаме, но мъдростта също ще бъде между нас и съди ще бъдат между нас, които ще бъдат справедливи. Ако така да мислят, тогава никой чужд няма да има това възможност, че той да погледне към мусулманския народ. Хиляди мили далече коя държава може да интересува на друга държава, че само това или да отнеме богатството на този държава или в света на своето врагове
враждебността, който голямите сили имат техната да показват своите сили на тази слаба държава или тези държави, които са бедни държави или малки държави, където има войни или раздор, под тях да бъдат и те да показват, че те са голями сили или силни хора. Мусулмански хора имат това слабост, че те са забървили своето учение, който чуждите са станали толкова силни, че те казват, че ООН, ако няма да разреши, че да нападаме на Сирия, това е нашия право, че ние пак ще нападаме. Че ООН, нашия план не може да пречи. Това, къде има това политика? Че когато враговете толкова са прекалили в враждебността, че техните очи вече са пред завеса има, те са учени хора. Те говорят прости неща. И хората гледат към тях, че те са умни хора, но те са като прости хора. Хиляди километър далече седите. Вие нямате никаква връзка в държавата. Ако имате някаква контакт, някаква връзка, който да бъде, това е на ООН, че ООН трябва да влиза в това. Тези хора от ООН да влизат и да никоя държава няма някакво договор или нещо взимане, даване. В коя държава има проблем? Директно няма никаква опасността от това. Къде чужда политика влиза в това? Аз не разбирам тази философия. Това е направо инат и това е направо наглост. И да бъдат и да показват своето величие пред света. Света не може да създадете така мир. За мира в света да създадете, трябва да бъдете справедливи. За справедливостта по-добро учение няма от ислама. Че ако имате врагове, пак вие трябва да бъдете към тях също справедливи и да не отдалечавате от справедливостта. Постоянно аз съм обърнал внимание на лидерите на света, че как трябва да създадете мир в света. Този стих, който аз съм рецитирал за мира, то може да създадете мир в света. Ако ООН да върви по този закон, тогава ще има справедливостта. Тогава всичките държави заедно да бъдат единни да трудят. Да не има някой има вито и някой сам каквото е решиле да прави. Някой една държава няма една държава да казва, че ние в Сирия ще създадеме мир и няма да изпращаме земна армия, но въздушна армия ще изпращаме и ще хвърляме бомби в този град и в този държава. Направо ще праваме като гробища. Както преди сме правили, ние ще убиваме наивните деца също, жени също, и както в Ирак и в Либия са правили. И какво сте получили там, който ще получат и тук? Градовете са били като гробища и са били пусти, но мира не са създали. Аллах Таала на тях е създали срещу тях. На Русия президент, който е дале, че това не е справедливостта, който вие на своето мнение създавате или решение. Ако така решение има, тогава защо е ООН създадено? И ако така ще правите, тогава той много ясно е казал от руския президент, че ако така ще бъде, тогава ООН, тогава ООН също така ще бъде страден, като и той е добре казал, той след това за Египет, за народа има проблем и каза, че народа няма права.
i naroda i vlast i država убива на право на публика. И наистина държава е била виновна, но в Египет, когато сменило е власт, тогава това власт е дошло жестоки хора и срещу религия. И пак голямите сили са притеснили, че сега какво да правим за Египет. В Америка един журналист даде въпрос на мен, че сега в Египет какво има шанс за мира в Египет. И аз това съм казал на него, че вие възможно е, че вашия страх да бъде там, вие сте променили власт, но вие сте били грешили, защото власт, който е дошло, не то е било с народа и не то е било с вас. Една искра има между тях и сега ще гледате след няколко месеца и пак същото ще пролее кръвта и както са убити наивни хора преди, но преди моя представа това кръв е почнало да предишните състояния на Египет са пред нас. Много ясно ние знаеме, че какво е станало в Египет. Мусулманските държави, това, което притеснение има и какви са причините, може да са те прави от народа. Но когато голямите сили с лош начин месят, тогава ще има раздор. 2011 година, началото, когато аз съм създал 2-3 хутбета, речи, тогава много ясно аз съм казал, че за мусулманските състояние, това, което името на мира, голямите сили, които скрити, открити мнение дават това накрая това ще бъде, че загуба ще бъде на мусулмански народ. Никой тези държави никога няма да губят техния полза, техния интерес и гледайте, че когато Хусни Мубарак времето, който има убийства и на него са хвърлили на страна и много голяма пропаганда е било и когато другия власт въобще не е интересувала за полза на държава и тогава е дошло армия и на армия време още повече хора са били убити и тогава никой не е интересувале за публика, за народа. Значи мусулманските власти още сега и пак трябва да показват срама от себе си, да срамуват и най-първо трябва да гледат права за народа. Тогава може това да бъде, когато да има страха към Бога и да има тъква в сърцата, да се боят от Аллах Таала. И тогава, когато на власт също да има таква и когато има таква в народа, и тогава ще бъде, когато обещана към Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, не само думите, да изпълнявате делата на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, да вървите на неговия пример, да следите неговия пример, когато и власт и народа заедно да разберат болка на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, да изпълняват учението на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и да следят учението на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям няколко съвети аз ще дам, които са на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, думи, които съветват на народите, на власт, на лидерите и на народа. Също Хазрат Абу Хурайра разияллаху таала анху е казале, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е казале, че на кой ден сянка, освен друга сянка няма да бъде, освен сянката на Аллах Таала, тогава Аллах Таала на 7 души ще бъдат под сянката на Аллах Таала. Първия ще бъде справедлив. Хазрат Абу Саид е казале, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е казале, че на съдния ден Аллах Таала от хората най-любимия и най-близкия
ще бъде най-любимия, ще бъде справедлив и далече ще бъде жесток и несправедлив лидер или президент или цар. Още една версия, един хадис има от Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, че на когото Аллах Таала да прави наблюдател или лидер на хората, ако той няма да грижи своя отговорността и той няма да грижи и да бъде несправедлив, тогава когато той ще умре, тогава рая ще бъде забранено за него. Хазрат Айша разияллаху таала анха е казала, че някой попитали от нея, тогава тя е казала, че аз ще ви казвам тези неща, които съм чула от Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям в моя дом. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е казала, че о Аллах, това е като вида на молитва, че о Аллах, от моя народ, на когото ти ще правиш лидер или наблюдател и той е жесток към народа, тогава ти да бъдеш жесток към него. И който на моя народ да бъде лидер и той е бил мил, тогава ти да бъдеш мил към него. Това е учението на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и лидери така трябва да мислят, президентите така, власт така трябва да мисли. Ако искате сянка на Аллах Таала, ако искате под сянка на Аллах Таала, ако искате рая, тогава трябва да бъдете справедливи. И Аллах Таала, ако искате любими на Аллах Таала, тогава трябва да спирате от жестокост, трябва да забравяте своето интереси и своето ако искате да влизате в рая, тогава без различие да бъдете мили и добри към всички. Иначе Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е казал, че вашия място, вашия убежище ще бъде ада. И това последния хадис, който съм казал, една дуа има, че Аллах Таала, който е жесток, Аллах Таала да бъде жесток към него, и който е мил, Аллах Таала да бъде мил към него. Дано така да бъде, че наши, които властни хора има, наши, които лидери има, Аллах да даде разум на тях. И после на народа, какво Аллах Таала е казал, че те как да бъдат с лидерите, с управителството. Хазрат Заид бин Вахаб разияллаху таала анху е казал, че аз на Абдулла бин Масуд съм чул, че той е казал, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е казал, че вие ще гледате след мен, че ако някой да взима вашите права и да даде на другите, и вие ще гледате такива неща, които ще бъдат лоши пред вас. И тогава последователи сте попитали, вие какъв съвет ще дадете? Тогава Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е казал, че вие, когато гледате това несправедливостта, вие да бъдете справедливи към властните хора, но вашите права търсете от Аллах Таала. Тези, които това, който стачки има, или това, който проливане на кръвта има, това не е на вас, Аллах Таала е решил. Ако вие ще търсите вашите права от Аллах Таала и ще дадете права на власт, тогава Аллах сам ще грижи за вас. Един последовател е казал на пророк Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, че ако има такива несправедливи лидери, ако те да търсят своите права, да не дадат на нашите права, тогава какво трябва да правим? Арабските ахмедици попитат от мен, тогава Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям не е дали отговор. И той пак е повторил отговор. Пак Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям не е дали отговор. Трети път той е повторил въпроса. И тогава Ашад бин Кайс е дръпнал и казал, мълчи сега. Тогава Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям тогава Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е казал, че в това състояние вие трябва да слушате на вашите лидери и да изпълнявате каквото отговорността това е дали Аллах. На тях Аллах Таала ще попита от тях. И вашия отговорността, който Аллах Таала на вас ви е дали, Аллах Таала от вас ще ви попита. И оставете ваши права, търсете от Аллах Таала. Още един хадис има.
Дженада бин Убей Умайер казале, че ние сме чули от Ибада и той е биле болен. Ние сме казали, Аллах да бъде милостив към теб. Кажи на един хадис, който ти си чул, такъв хадис, който от Хазрат Мухаммад саллаллаху директно си чул. Аллах Таала да ти даде лечение. Аллах Таала да ти лекува тогава. Той казале, Хазрат Мухаммад саллаллаху е викнале и ние сме правили бейт. И Хазрат Мухаммад саллаллаху е казале в бейт положение това да бъде, че когато сте радостни, нерадостни, проблем няма проблем, вие ще изпълнявате и това обещание сме дали от вас, който ще бъде лидер, той да не кара с нас и ние да не караме с него. Освен това, той да бъде срещу религия, който ясно трябва да бъде пред вас от Аллах Таала. Не е това, че днесни ходжи, както казва, че еди кой е мусулманин или еди кой не е мусулманин. Второто това е, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям че Аллах Таала е казале: о моите хора, аз съм ви забранил жестокост и между аз за мен съм забранил жестокост и на вас съм забранил жестоко и между вас да няма жестокост. Ако искате да бъдете любими на Аллах Таала и да искате да бъдете в рая, тогава вие да оставите вашите права да търсите от Аллах и грижате права на власт. И както съм казал, че тези хора, които властни хора са, които отказват от ако ви казват, че вие да бъдете срещу религия, както в Пакистан е срещу ахмедиците, че калма да не рецитирате, намаз да не правите, асаламу алейкум да не казвате, да не рецитирате Коран. Те ни казват, че ние не сме мусулмани. Това е срещу шарията, това е срещу Корана. Те казват, че вие да бъдете срещу ислама. Освен това, ако има държавни закони, това трябва всеки един ахмеди трябва да изпълнява. Резюмето на последния хадис има, че един на друг क्या वो इस तालीम पर अमल कर रहे हैं, क्या हुकाम जो हैं इंसाफ के आला मयारों को छू रहे हैं, क्या अपने हर फैसले पर много силно вятър има вънка и इसकी तालीम पर अमल कर रहे हैं. има проблем от сигнала. सिवाय खुदा ताला के वादे शरई अहकामात की खिलाफवर्जी करने के किसी हाकिम के हुक्म के जो बाकी अहकाम हैं трябва да мислите върху това, че чрез обещанието на Аллах Таала да решавате това раздор, да търсите, тогава няма да има раздор, който да търсите на него, на когото Аллах Таала изпратили, най-вече на Сирия хора и други мусулмани. Само на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам това видение да мисля, че Балай Дамишк, тогава те ще разберат, че това, което е казале толкова години преди, той е било изпратен от Аллах Таала, че той е казале, че Сирия ще има и никой няма да ви посочи на правия път, освен него. Тези, които терористи групи има, или които тези хора, които вършат атентат, или тези хора, които са лоши лидери, ако няма да слушат, тогава каквото ще има в света, който ще случи, това даже няма да има представа, че Аллах Таала да даде разум на народа също и на лидери също, че те да разберат на думите на Аллах Таала, че в добрина и в таква да бъдете, да помагате един на друг и да напредвате и да разпространявате обичта и да победите сърца с обичта. Амин. И тези власт не може да бъде да напредва, докато няма да победи сърцата на народа. Всеки един лидер трябва да разбере, че народа трябва да обича на него. Помислите на вашия... Гледате историята, че едно време на властите хора, властни християни са гледали и мусулмани и са молили, че ние да бъдеме да не християнския власт да не ни властва и мусулмани да властват върху нас. И сега какво е?
сега вместо да бъдат мили и да бъдат братия, те убиват, режат глави на своя брат. И мусулманите са бягали и търсят от други, от чужди хора, търсят помощ и дано мусулманските власти, мусулманските държави, техните лидери да разберат своя отговорността, дано така да бъде, че някакъв начин те да разберат нашите тези думи и нашия съвет и така също европейските държави и голямите сили да чуят моите думи и както съм казал, че преди също различни начини аз съм дал съветите на тях и не е далече, че от Сирия, срещу Сирия, каквото има план, това да излиза от Сирия и в света всякъде да отиде това проблем. Значи всеки един Ахмади трябва да бъде верен в своя държава и най-вече този Ахмади, който живеят в тези европейските държави, че тези политици да предупреждавате за идващия загуба или проблем или война. Молиме, че света да разбере истинността на обещания Месия и да вярват и народа и на власт трябва да разберат своята отговорността и те да махат от себе си гордостта и своето интерес. Аллах Таала да отвори очите на европейските хора, че те да бъдат справедливи и да отбягат от жестокост и да грижат права за най-малките държави и никоя държава да не има враждебността към своите интереси, да бъдат справедливи. Аллах Таала да даде възможност и сили и да спаси на джамаата всеки член, най-вече в Сирия има много ахмадици. Аллах Таала дале едно видение на обещание Месия, че Аллах Таала да даде това блага вест, който Аллах Таала дале на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Аллах Таала казале за теб за Сирия молят набожните хора и арабските набожни хора молят за Сирия. Дано цяла арабския свят да бъде под знамето на обещание Месия и за да арабския свят, който има притеснение, това не е светски, това да бъде духовния полза и те да бъдат полезни за света, те да молят за Хазрат Масих Мауд алейхи салам и те да разберат истинското учение на ислама, който е любезността и обичта, и те да разпространяват обичта и любезността в света. Аллах Таала да даде възможност, че ние да разбереме своите отговорности, ние да печелиме милостта на Аллах Таала и винаги към света, винаги да напъстваме света към правия път, ние да бъдем справедливи и създадеме мир в света и да разпространиме това прекрасното учение в света. Аллах Таала на света да спаси от лошите действия от война, от световна война. Амин. ये लोग हज़रत मुहम्मद इस्लाम के लिए दुआएं करने वाले बन जाएं और आपके साथ जुड़कर इस्लाम की हकीकी तालीम को, जो प्यार और मोहब्बत और अमन की तालीम है, दुनिया में फैलाने वाले बन जाएं। अल्लाह ताला हमें भी हमारी जिम्मेदारियां समझने और उन्हें अदा करने की तौफीक अता फरमाए। हम अल्लाह ताला की रहमत जज़ब करने वाले हों और दुनिया की हक की तरफ हमेशा रहनुमाई करते रहने वाले हों, अमन और इंसाफ को कायम करने वाले हों और इस तालीम को फैलाने वाले हों। अल्लाह ताला दुनिया को भी जंग की होलनाकियों और तबाहियों से बचाए। الحمد لله نحمده
نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر